векове се обръщаме към Вселената, търсейки отговори. През 2024 Вселената ще ни отговори. Доведете ми своя лидер. Здравей! Чуваш ли ме? Скъпи, моментът не е подходящ. Добре. Чао. Обичам те. Обичам те. Обичам те. Обичам те. Това е ново. Уау. Не. Не, благодаря! Дисни и Пиксар ви призовават. Еха. Кажете името на своята планета. Земята? Добре дошъл, лидерю на Земята. Ние сме обединените напреднали вселенски видове. Май е станала грешка. Не сте ли лидерът на Земята? Извинете за объркването. Изтривам паметта. Момент! Аз съм лидерът на Земята. Защо говорите различно? Винаги говоря така. Откакто бях дете, каквото очевидно вече не съм. Но да, аз командвам планетата. Процесът срещу Земята може да продължи. До после, както казвате на Земята. Добре, чао, обичам те. Добре. Чао. Обичам те. Елио от Земята. Целият Спейсбук говори за теб. Да можеше мама да ме види сега. Разбирам те напълно. Изядох моята при раждането. Но в моменти на голям успех съжалявам. Така ли прави вашият вид? Не, така правя аз. Всички се шокираха. 1 март, само в кината.